Така, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любимов. Казвам добър вечер на доктор Светлана Пъра. Здравейте, господин Благодаря ви. Любимов. Страхотен жест, че ни гостувахте. Преди да ви представя един жест от екипа на предаването, един подарък за това, че биете път от София, специално за местната телевизия. Много благодаря. Мога ли да го отворя? Може, разбира се. Благодаря След ви. ефир да пинете една студена вода. Голямо удоволствие, не само студена вода. Има и по-приятни неща. Така е. Чудесно ще ни бъде Да приятно. се запомни вашето участие в местната телевизия. Благодаря. Сега да кажем няколко думи за вас. Уважаеми зрители, поканил съм доктора Пъра. Тя е за петричани малко известна, но за софиянци е известна достатъчно добре. Зората на демокрацията. Вие бяхте лидер, председател или заместник председател на международния. Заместник директор на международния отдел на СДС. Зората на демокрацията. В силните години на СДС. Да. Ние ще засегнем темите за дека отидоха, по Петрич казвам, дека отидоха десните избиратели. Шоки правиме сега след СДС, класическата десница отиде по дяволите. Много е жалко. Но Не ви ли боли, защото вие израснахте с тази синя идея, каузата синя идея? Да, много ме боли, безспорно, много сте прав, но преди да започнем този така доста тежичък разговор за българската десница, бих искала да честитя на петричани утрешния им празник, защото аз така сантиментално съм свързана с този град. Имах колега, Бог да го прости, много млад почина. Вие не е за първи път? Не, разбира се. Като студентка, който беше в нашата група и поради този един човек, петричанин от нашата група, тя стана накрая на следването известна като Петричката група и всички говорихме Петрички накрая. Така че обичам този град. Той с една дума имаш сантименти към този град. Да, безспорно. Добри са ви впечатлението от Петрич? Естествено. Вие отдавна не сте идвали или? Минавала съм, защото пътувам от време на време. Успяхте ли днеска да разгледате Петрич? Да, до някъде. Има ли някаква промяна в това? Да, има позитивна промяна, безспорно. Позитивна? В смисъл града е много по-подреден, по-чист, по-приведлив, като град имам предвид, като сгради. Вие има голем дипломат сте, доктора. Хората са си... Аз очаках една лоша дума да кажете. Не мога да кажа лоша дума за Петрич, сантиментално съм свързана. Как да кажа лоша дума? Добре, разбрах, ви имате добри впечатления от този град. По-важните неща. Сега, поканил съм ви да засегнем няколко теми. Актуалната политическа обстановка в страната, десницата, това е акцента тук, тия мести, големи драми след изборите, че класическата десница не е представена в новия парламент. Шоки правим сега, както казват петричани. Шоки правим. Имаме си парламент без опозиция, което е доста така една неприятна история. Официално ДПС и БСП ще официално има много неща, но те са само официално и за пред хората. За да бъдем точни, в този парламент наистина няма опозиция. Но вие хвърляте бомба с това изказване. Не хвърлям бомба. Мисля, че всеки нормален българин е наясно с това, каквото се случва. В крайна сметка в това правителство новото има хора, които на практика не се страхувам да го кажа, които са направо за затвора. Един от вице-премиерите, той взе, че стана и вице-премиер и съм изключително така ме заболя, като прочетох днес една статия на Süddeutsche Zeitung, нали, който е... Счита се, че така беше преди години свързан с консервативна партия, каквато е Християн-социалният съюз в България, един доста сериозен и тежък вестник. И за жалост в този вестник основното заглавие, което се отнася... Християн-социалният съюз в Германия. В Германия, да. И Süddeutsche Zeitung, просто си Süddeutsche Zeitung, дали не е някаква жълта... И какво пише там? Пише, че подзаглавието е много неприятно. Расисти и национал-социалисти са в българското правителство. Какво да кажа повече? Какво да кажа повече? Не, че не ме е срам като българка, т.е. мен няма от какво да ме е срам, защото не съм гласувала за тези хора, но това е факта. Добре, и това е лицето на България пред разбрах. Ще засегнем тази тема. Исках да почнем от десницата. Защо се стигна? Това е тенденция в цяла източна Европа. Десните партии, които тръгнаха, идеха кони у реката. Сега, първо, нека да си изясним едно нещо. Какво значи дясно и какво значи ляво. Тия, които го играеха десно от 30 години. Те колко да бяха десни. В смисъл, това беше нашето СДС. Беше на коалиция, автентичното СДС,
която беше базирана на няколко така основни жалона и стълба. И това беше първото и основното беше антикомунизма. Така. Нещо, което не е изчерпано като тема. Аз мисля, че демоде. Не е демоде. Не е демоде, защото в крайна сметка не 30 може... години си говорим за антикомунизъм, малко хората им дошло бегъл. Не съм съгласна, господин Любенов, защото мога да ви кажа следното. Преди непосредствено 2-3 години преди така наречените промени, бяха изтеглени ние, не знае дали си спомните или вие сте така по-млад, предполагам. За 12 милиарда? Ами да, за 12 милиарда си говорим и те после си изнесоха за ни куфърчета и после ги вкараха обратно, приватизираха... Изчистиха ги, спраха ги преди това, разбира се, приватизираха много неща, попродадоха на едни руски... няма лошо, че ги изчистиха. Които си направиха едни анклави така по Черноморието и т.н. И тези хора ни управляват. Значи, до толкова тази тема за антикомунизма не е изчерпана. Защото те просто успяха много така красиво да превърнат политическата си власт в икономическа, което, нали... Затова тази тема не може да бъде изчерпана. Това обаче да си антикомунист не те прави задължително десен, защото това дясно и ляво, това са едни неща, които започват все повече и повече в момента да се размиват в цял свят, не само в България. Затова по-скоро нека да говорим за тази синята идея, да я наречем така, защото не може да говорим десни и леви партии. И че класическата десница се е размила. Факт е, че в момента наистина в парламента няма реална дясна партия, но то няма и реална лява партия. Защото ГЕРБ няма как да бъде дясна партия. Тя е една такава весела народняшка партийка, доколкото нека да си го кажем, тя е лидерска която тя, ако го няма господин Борисов, едва ли ще съществува. Както НДСВ беше лидерска. Именно. България е лидерски проект. Именно. Има ни национал-социалисти там в парламента, има едно руско ДПС. Аз не съм сигурен, и една партия, която реално е по-дясна, даже и от доста по-дясна от ГЕРБ, като икономическа подплънка, ако мога да я нарека така, защото това са едни от най-богатите хора. За кои говориш? Ами за БСП говоря. За БСП, за червените олигарси. Да. И практически там вътре са едни олигарси, а останалите хора са извън. Практически в този парламент не са представени повече от половината българи. Повече от половината българи. Направете си просто една сметка за какво говорим, нали? Колко души са, нали, като изчислим процентите, не процента на негласувалите и така нататък, и процента на малките партии, които не успяха да влязат. Практически той дори не може да бъде представителен. Съзнателно ли бяха разцепени така наречените десни? Като се започне нова република, които са, само си смениха името, знаем кои стоят зад нова република, Да, България, СДС, Реформаторския блок, ТКЗС, МПС, тия целият този десен сбирищок. Съзнателно ли бяха разделени? Ами вижте сега, да, до някъде да, но аз съм на принципа, че когато живееш в един апартамент и имаш проблеми в този апартамент с приятелката си, не можеш да виниш съседите или домоуправители за проблемите. Тоест, трябва да си изчистиш първо сам къщичката и след това, нали, да обвиняваш някакви така външни фактори. Така че до голяма степен считам, че проблема беше и в, да я наричаме така, защото така е известна, така наречената традиционна десница. До толкова, доколкото поне за мен те направиха най-голямата си грешка в момента, в който в миналия кабинет Борисов те взеха участие, т.е. направиха коалиционно споразумение. Говори за реформаторския блок. Говоря за реформаторския блок, да. Така. Това беше много голяма грешка, защото ако те не бяха допуснали тази грешка, т.е. те бяха останали в опозиция, може би все още те щяха да съществуват като някаква формация. Жалко е, че една голяма част от тях всъщност се оказаха едни обикновени клиентелисти, които имаха желание просто да усребриха се участието, да коментирате това на Христо Иванов изказване. Няма леви, няма десни. Всички са в далаверата, а кафето в ЦУМ го доказва. Опитвам се да прокарам като линия в това предаване години, месеци наред, откакто го вода, че това с левите десни един бутафорен цирк, който се разиграва в тази страна,
В крайна сметка тази страна се управлява от комунистически фамилии. Ами аз го казах преди малко. Факт е, че тази страна се управлява. И това цирковете с леви и десни? Да, това са едни такива общо взето марионетки, кукли на конци. Жалкото е, че тези конци не се дърпат от България. Тези конци се дърпат от доста по-на изток, от Москва. Повечето от тях. Ясно, и се финансират от там и просто ние седиме тук като някакви статисти и се радваме, пляскаме или освиркваме. Какво да прави една малка страна в тия международни големи игрички? Ние не сме в ролята да тропнеме по масата. Има и други малки страни. В крайна сметка ние, това, което така тази десница успя преди години обаче, коя десница? Тази, за която говорихме, традиционната, успя да отвоюва. Бяха две неща, които са жизненно важни за България. Членството ни в НАТО и членството ни в Европейския съюз. Какво да ги отвоюваме? Никой не ни е питал за това. Не. Имаше варианти да не станем членове, т.е. директно да тръгнем по другия път. Така че ние в момента има някакъв шанс да можем да си отвоюваме независимостта от Москва. Имаме такъв шанс. Имаме го, а не да го играеме троянски кон в... Какво да го играем? То ние не ги определяме тия, да ги играем или не. Аз съм далеч от мисълта за световните заговори, за това, че там 5 фамилии в света управляват някакви си процеси и т.н. Не споделяте тия конспиративни. Не напълно. Да, безспорно. Има. Извинявай, сега Москва, Русия е империя. Путин се занимава с България и с Сърбия или Македония. Те не се занимават. Те ни потупват по рамото, това ще правиш. Като има кого да потупат, който да го правиш, то да не се случва. Затова казвам. Къде сме ние ще се мериме, да не казвам какво с Русия. Има държави, които са малки и въпреки всичко могат да бъдат независими. Добре. Така, че нашите тук комунисти, бивши, настоящи, сини, червени и всякакви такива имат желание да си комуникират основно с матушката. Само не разбирам, защо не си емигрират там. И сега да засегнем продължение от предния разговор с ролята на Европейския съюз в България. Ние често, така наречените наш политически елит в кавичи, защото България не може да се говори за елит. Това е несериозно. Силно казано. Несериозно. Тия, които ни представляват и го играят на политици в България, те ни обясняват, че ние нямаме полза от Европейския съюз. Така наречените национал-социалисти, обаче папкаме пари от Европа. Дека истината, както викат петричани. Тя истината може да лапам, обаче не харесвам на Европа. Аз чух какво казаха предишните ви гости и съм така впечатлена и от двамата, защото това са млади хора, в които в крайна сметка е бъдещето. И ако те обаче повече хора... Те виждат полза. Именно. И ако повече хора започнат да мислят като тях, то надявам се тяхното поколение наистина да успее да не само да види ползите, защото те вече очевидно виждат ползите от Европейския съюз, но и да реализира едно реално членство на България в Европейския съюз съвсем пълноправно и съвсем нормално, защото ние в момента не сме напълно пълноправен член. Нямам предвид това, че не сме в еврозоната и че не сме в шенгенското пространство. Не толкова това, а просто ние в момента съвсем откровено не сме особено заслужено в Съюза. Честно казано, не бяхме особено готови. Когато ни приеха, пък в момента съвсем не сме. Като имам предвид, понеже цитирахте Христо Иванов, се сещам и за съдебната система, и за реформата, и за каките, и за ЦУМ, и за цялата тая и за кръга кумовете в правосъдната. И това е жалко, че понеже и за Турция си говорихте с предишните гости, че така се мери с един двоен аршин на цялата история. В крайна сметка ние не сме особено, говорим по-напред с материала от Турция. Да не кажа, че сме да малко и по-напред с материала от Турция. То не е смешно, не? Въобще не е смешно, за жалост е много трагично, но... Аз се опитвам нещата да ги обръщам на смях, защото ако го гледаме сериозно на живота, в тази страна ние трябва да си отрежем вените. Да, горе-долу трябва да си ходим се в черно. Какво трябва? Така, сега ще нагледим разговора с един интересен клип, който се върти в социалните мрежи. Сравнението между България и Европейския съюз. Един така лежерен поглед върху нашето психологически сравнено
Питовизмите на българина. Пречупено през Европа. Моля, колеги, видео. Така, жестока истина за народопсихологията в тази страна. Хубавото в този клип е, че накрая завършва с хепи енд. Аз точно това казах преди клипа. Така. А за мен хепи енд са тези млади хора, които наистина, понеже те имат много по-големи шансове, те виждат, те се образоват в Европа. И не само в Европа. Обменят идея, виждат се за свои връстници извън България. Имат много по-отворени очи и души към наистина тези ценности да даде Господ, казвам в случая, Европа да запази тези ценности, за което младият човек преди малко говореше, именно либералните ценности, защото това са ценностите на бащите основатели. И това е истинската Европа. Либерална Европа, примерно една Холандия, откъдето се върнахме отдавна, го доказва. Абсолютна търпимост на най-различни хора един към друг. Най-различни. Дали си хомосексуалист, дали си със забратка, дали си мюсюлманин, дали си по-тъмен цвят на кожата, дали си ходиш полуголо или имам предвид в рамките на приличното, разбира се, и така нататък. Никой на никого това нещо не му прави впечатление. Но има страшно строги правила, които именно това гарантират. Личната неприкосновеност и тези правила се спазват от абсолютно всички хора. Това е. И няма омраза, и няма език на омразата, и няма негативизъм, и няма тези мръсни цигани, или тези мръсни турци, или тези мръсни араби. Такива. Не го чух, няма го. Те се обичат, те живеят заедно. И заради това там техния национал-социалист загуби то много катастрофално изборите. Точно заради това, защото това са едни цивилизовани хора. И нашите младежи, когато се срещат с тези хора, утре те ще гласуват в тази държава нашата, те ще гласуват и в Европейския парламент. И все пак аз съм оптимист, но не като този с дъното. Ма не може да отречете това, че ето сега изборите във Франция са под знака, разделението е националисти и глобалисти.
Макрон е за оставане в Европейския съюз, докато Ле Пен иска да бие шута на Франция от Европейския съюз. Това е безспорно. Тази вълна за напускането на Европа, има ли опасност това да се случи? Вижте сега... Ако Ле Пен спечели изборите, натам отива. Няма как да спечели изборите във Франция, просто няма такъв шанс в момента. Абсолютно съм убедена, че... Виждам, че дават голяма предина на Макрон. Макрон просто е абсолютен победител. Да, но това говорене е факт. Но лошото е, че това говорене, то не е само в Европа. Това говорене го има и както видяхме какъв е резултат от това говорене. Не. В Съединените щати с господин Тръмп. Това говорене го има, в Великобритания. Това говорене го има в Турция. Това говорене го има в България. Това говорене го има в Европа, безспорно. Защото, за жалост, има много хора, които предпочитат сигурността пред свободата. То това е основното. Значи, когато започнеш да предпочиташ сигурността пред свободата, почва да ти се харесва един човек с здрава ръка, дето да ти осигури тази сигурност и свободата някъде отива много далече на заден план. Това е характерно за бедните общества. Не. Всъщност това е характерно за всички общества. Очевидно, защото когато се постави така ребром въпроса, сигурност или свобода, така една част от хората, и то май половината, не бих казала, защото в Европа поне не е голямата. Има разум, безспорно. Либерална Европа няма как да умре, както и либерална Америка, както и либерална Турция. И надявам се либерална България също няма как да умре, просто защото това разделение, както виждаме, то е 50 на 50. Почти навсякъде. В Щатите 50 на 50, в Турция 50 на 50, в Франция 50 на 50, което означава, че либералните ценности, въпреки целият популизъм, който се храни с другите така дълбоко консервативни ценности на здравата ръка, няма как да доминира. Все пак се мъча да бъда оптимист. Да се фокусираме в региона. Сега бих искал да коментирам изборите в Турция, защото след този референдум тя става президентска република, нали така? Да, не е единствената в света, има и други президентски републики. Но не можем да правим паралел. Не е уместно да правим президентската република в Турция. Можем ли въобще или не е уместно да правим паралел с тази в Русия, във Франция, тя също е президентска република. Да, малко по-различна. Всеки си има своите нюанси. По-скоро с тази в Щатите по-може да се направи. Говориме за чисто юридическата страна на въпроса. За чисто конституционните промени като такива. Не говоря за фактически... става пълновластен господар. Би могъл да стане, би могъл и да не стане, зависи какво ще надделее при него. Ето, чета информация след референдума. 3 от общо 18-те точки в конституционната реформа, която бе поставена и одобрена на референдум. Това го казвам, за да бъдем по-подробни за зрителите. Те не са длъжни всичко да знаят. Безпорно. Така, те ще влязат в сила незабавно, съобщават турските медии. Повечето от промените ще станат факт, след като през ноември 2019 година бъдат произведени едновременно президентски и парламентарни избори. Но 3 от измененията няма да чакат до тогава. Най-важното от тях ще позволи на президента Ердоган да се завърне начело на управляващата партия на справедливостта и развитието като неин председател, посочват медиите. Друга точка, която още сега ще влезе в сила, предвижда преструктуриране на Висшия съвет на съдиите и прокурорите, технически независим орган, отговаря за назначаване, издигане в кариерата, дисциплиниране и дрън. Занапред той ще се нарича съвет на съдиите и прокурорите, а броят на членовете му ще бъде намален от 23 на 13, за да може по-лесно да се раздават шамари. Правосъдният министър и неговият заместник ще бъдат смятани за естествени в кавички членове на този съвет, а от останалите 11, 4 ще избира лично президентът, а 7 парламентът. Новите членове ще бъдат избирани с мандат от 4 години и възможност за еднократно преизбиране. Това следва да стане в 30-дневен срок. Тоест се залага тотално лидерство. Вижте сега, аз преди малко казах, че съм против двойните аршини. Така. И като либерално мислещ човек, принципно съм против всякакъв вариант на президентски републики, където и да са те. Да. Тоест, не ми харесва... Това са крайности според вас. За мен президентската република принципно е крайност и между другото във Франция също в момента се чуват доста гласове по отношение на промяна в друга посока. Превръщането, скоро четох няколко така сериозни статии, превръщането и в парламентарна република, защото именно президентските републики крият опасност
от така превръщането на републиката в инструмент на определени лидери за осъществяване на техните така амбиции за по-сериозно на здрава ръка или по-точно приватизиране, грубо казано, на републиката. Нещо, което наблюдавахме в риториката и на господин Тръмп в Щатите. Тоест, при президентската република има много сериозна опасност един човек зад маската на това аз съм избран от народа, да се превърне в диктатор. Нещо, което, между другото, Мустафа Кемал Ататюрк е казал още доста отдавна, по време на своето управление, че трябва много да се внимава и затова парламентарната демокрация, т.е. непряката демокрация е по-демократична, именно заради това, че един човек под маската на това съм избран от народа може да се превърне в диктатор. Дали господин Ердоан ще се превърне или не в диктатор, предстои да видим. Въпросът е пасивната роля на Европа в това. Въпросът за мен е пасивната роля на Европа, защото когато господин Ердоан дойде на власт със своята консервативна партия, която дълбоко не се отличаваше от събратските си консервативни партии в Европа, нали, като идеология и като така, всъщност той изигра до известна степен една позитивна роля в началото. За Турция, особено за икономиката. Първите му един-два мандата се те са безспорно много успешни. И в икономически план. Не само и по отношение на борба с корупция и на някои други проблеми на предишни правителства, които бяха по-нестабилни и така. Но в последствие Европа изигра не особено добра роля, до толкова доколкото започна едно тотално разиграване по отношение на членството на Турция в Европейския съюз. Това колко години се много, твърде много. И това нещо също изигра, според мен, роля за това самото турско общество да изиска част от турското общество. Не говоря за интелигенцията, не говоря за демократично мислещите хора. Има и друга част, която някакси до такава степен се разочарова от Европа, че каза по-добре ние тук да си правим една силна Турция, отколкото да влизаме в Европейския съюз, защото те само се размотават и ни разиграват. И от тази гледна точка нещата вече тръгнаха по една не, разбира се, не, това не е единствената причина, но тръгнаха по една наклонена плоскост. На мен много ми се иска Турция да има перспектива за влизане в Европейския съюз и тази перспектива да не бъде разрушавана. Същото се отнася, между другото, и за Македония, с всички проблеми, които в момента съществуват там. Тоест, или наистина това, което бащите основатели искаха, една голяма Европа, може да е на различни скорости, но да е обединена, или да си се капсулира една малка Европа, като една държава, и оттам нататък всеки да се спасява по-единично. Финално изречение, защото са малко са новините на телевизия БАЦ. Каква беше ролята на ДОС на тези последните избори? От лидера на голямата опозиционна партия, или която ще го играе опозиция, Корнелия Нинова ни обясняваше в предизборната кампания, че това е протурска партия. Други казват, че не е така. Объркахме се вече. Протурска партия ли или не? Сега не мога да коментирам дали е про-турска или про-каква е, но не е про-руска. Това е 100% сигурно. А за разлика от ДПС, която декларира себе си, нейният почетен председател, ясно изрази. Тоест, турските партии са нито са про-турски, други са... Ами те колко да са турски? Те са партии български, все пак и двете. Нали? Те не са в Турция, не са и в Русия. Объркахме се вече. Хубавата и така позитивната роля, която изигра ДОС на тези избори. Има така. Има определено много позитивна роля и тя е тази, че успя да разкрепости мисленето на българските турци, които някакси насилствено ги караха да гласуват само единствено за ДПС, която дори никога не е защитавала техните интереси, реално погледнато. Там знаете как върват и там е ясно там за какво ставаше въпрос. То дългия пръст на Москва, той си се чувстваше през цялото време. Мисълта ми е, че все пак успя да направи по някакъв начин така, че тези хора да намерят някаква друга алтернатива. Страшни неща казвате, доктора Пева. Верно ли? Дългата ръка на Москва и така нататък.
То си е така, в началото на предаването казахте, че не залагате на конспиративни теории. Това не е конспиративна теория, това са си факти. Какво конспиративно има в цялото това нещо? Хакерските атаки, хибридната война, това са фактите от това. Те никога не са се отказвали тук от сега съгласете се, за къна Кьоравата от Горно Надолнище в Петричко, нищо не говори хибридна война. Много висока летвата, която тук дигате в това предаване. По-народняшки да го кажем. По-народняшки да го кажем, общо взето тези така наречените фалшиви новини, дето ги пускат непрекъснато, дето бяха пуснали една идиотска новина, как видиш на Европейския съюз бил забранил кръщенетата на децата в България. И толкова много това се постваше и социалните мрежи, и хората мразеха Европа, видиш ли защото тя била забранила кръщенета и всякакви такива. Това е хибридната война. Финално изречение, има ли светлина за тази страна? Позитивни ли сте? И очаквания сте? Винаги има светлина в тунела. Винаги има светлина в тунела, да се надяваме да не е отидващия влак. То не е смешно. Но в крайна сметка... Трябва да го обръщаме на смях, защото става... Утре е празник Утре е празник, да гледаме позитивно на нещата. Благодаря ви, доктор Апара, за това участие. Страхотен жест, че биете път от София да обясниме тук какво се случва в тази страна. То не са хибридни войни, то не е чудо. Объркахме се вече, доктор Апара. Да не говорим за тук, за тия краища с Петрич. Ако седнем и помислим малко, може пък и да се оправим. Дай Боже. Аз така си мисля. Ама ние ли да се оправим или наши ни оправят? Питаме ние да се оправим. Защото да нас си ни оправят от много време. Май си ни хареса да ни оправят. Ще видим, дано да не сме стигнали чак до това. Щом народа спинка в един дълбок зимен сън, значи си му харесва. Така, благодаря ви за това участие. Друг път ще ви каниме. Страхотен жест, уважаеми зрители, доктор Светлана Апара с коментар за актуалната политически теми посвети у нас. Благодаря ви, уважаеми зрители, че ни се доверихте и тази вечер и избрахте предаването Гласът на Петрич. Ще каним все такива интересни гости. Това е характерно това предаване, че цари плурализма. Тук се чува гласа на опозицията, на управляващи, на обикновени хора, на експерти. Това е. Разбиваме монопола на големите национални медии и тук каниме доктор Апара, големата работа, политици от София. Са гости на това предаване. Бивши господин водещ. Има и бивши, има и настоящи. Сега анонсирам, че в следващото издание на предаването Гласът на Петрич ще ни гостува една от легендите на Българското национално радио, Божана Димитрова. Така че сигурен съм, че има какво да ни разкаже тази легендарна българска журналистка. Хубава вечер, госпожи и господа, и утре весели празници!